Знаете ли, че сладкото и киселото не са вкусове, а прякори на серийни убийци? През 2000-та година българските пътища се превръщат в истинско ловно поле. Най-страшният кошмар тогава не са катастрофите, а двама мъже току-що излезли от затвора. Те не са искали работа, нито нормален живот. Те са искали кръв и лесни пари. Всичко започва в пловдивските села. Двама стари познати, калени в килиите, се събират отново. Хората ги знаят като сладкото и киселото. Първоначално планът им е прост – удряме и бягаме. Но още при първия удар маската на обикновени крадци пада. Край едно затънтено шосете спират млада двойка. Първият изстрел е фатален за мъжа. Жената е отвлечена и подложена на нечовешки гаври. Тя оцелява, за да разкаже за чудовищата. Но това е само началото. Седмици наред проходите на България потъват в параноя. Насилието се превръща в техен наркотик. Кулминацията настъпва на прохода Беклемето. Там те нападат нищо неподозиращи туристи. Сценарият се повтаря. Хладнокръвна екзекуция за мъжа и бавна, мъчителна смърт за жената в глъбините на гората. 3 убийства за по-малко от 2 месеца. Всичко това за няколко лева и чифт маратонки. Когато полицията затяга обръча, съюзът им, изкован в затвора, започва да се пука. Параноята се оказва по-силна от лоялността. Всеки вижда в другия предател. В един горещ юлски ден партньорството им приключва окончателно. Единият вдига оръжието и застрелва съучастника си, опитвайки се да заличи следите от общото им минало. Истината обаче не може да бъде заровена. Днес Иван Серафимов, сладкото, е отдавна мъртъв, застрелян в гръб от собствения си брат по оръжие. А този, който остава жив, за да понесе цялата тежест на закона, е Лудвик Толумов, киселото. Той излежава до животна присъда без право на замяна в пловдивския затвор. Това не е история за втори шанс. Това е история за избор, направен отново и отново. Какво мислите? Напишете го в коментарите. А ако искате още истински криминални истории, последвайте. Пълната версия е в моя YouTube канал. Вашата подкрепа означава много.